Давай. Здравейте! Здравейте, аз съм Gameplay TV. Представи се на хората, бе. Аз съм Киндър и моя канал е Ванката Дянков. Ако искате лайкате и абонирайте на моя или на неговия канал, може и двата. И днес в канала на Предпочетни ще играем Hunger Games. Къде отиваш, бе? Хайде натам. Идвам. Сега ще видим коя арена ще правим. Кое е съджа? Всички са заети. Каква е изненада? Ще ги поизчакаме тогава. Ако искаш, спри на пауза, докато се освободи арена. Добре, аз ще паузирам докато... Не. Тук има един дет матч. На арена 3 ще играем. Ама има дет матч 8 човека. 5 остана. Спокойно. 4. 3. 4 са, бе, на... Да, 4. Ама има на втора арена. Втора. Има един невидим. Не идей на втора арена да играем. Добре, айде хора, ще изчакаме трета арена. Дей, няма да паузирам клипа. Тя сега свършва. То ще жертва. Да, обаче... Чакайте да си спра хака. Да не ме обвинявате, че хаквам. Само спринта си пусна, защото сигурно някой от вас знае, че не тича много добре. Добре. Бе, тук са... Убиха. Тук си свършихме. Трети ли? Да. Ами тук ми се бутат, не мога влеза. Спокойно. Ще влезеш. Не мога да ги видя. Те сега по-професионално влизат. Влязох. Ай бе, влизай. Влезнах. Чакай, трябва май да се логна. Започваме след 20 секунди, внимавай. И това е най-омразната ми арена. Да. Защото винаги като скоча и... С джъмповете и това го минавам винаги. Някой не съм минавал, но който не минавам. Чакайте да се оправя това. Както знаете, аз нямам от лаптоп. Късметче. Поръчки ти взе ли нещо или? Не, нищо не успях. Добре, скачаме долу, ще чакам долу. Добре, аз скачам. Ти умря. Не. Къде си? Аз паднах точно до един чест. До 2. Я гледай ти. Идвай. След мен. Дай нещо, че аз нямам нищо. Нищо, аз съм канибал с поръчка, айде, къде си горе? Аз скочих долу. Ох. Ти не знаеш къде съм. Вижте, Киндър 42 ме намери. Сори, съжалявам, че те бих. Добре. Айде, какви сме. Не бе, фрасни ме още 2 пъти, че... Не, тако изгоня, бързо. Ами, за този... той Ванката Дянков, на неговото профилче, направи запис на... 3 записа направи и му писаха даже коментар. Чакайте, че ми се изтощава батерията. Добре, да продължаваме. Този клип няма да е от най-дългите. Знаете, една игричка, 2. Или до кога... Аз го гоня от 15 години и изчезна. Не знам. Аз не съм виждал никога кафяво дърво. Ама май 9 матч скоро започва. 5 минути. Аз стигам до крафтинг бой. Защо? Да го вбия.
Храна. Храна имаш ли? Храна. Не знам и на мен ми трябва. Ай, яба дуба! Аз умрях. Голямо умиране направим, айде. Спектейфай. Не, ще ливне и ще чакам. Не, знаеш какво ще случи, аз мога да победя. Можеш. Нищо съм канибалска пръчка. Побеждава съм с канибалска пръчка. Побеждал си, аз не съм имал канибалска пръчка. Имал. На арена 5 има. Вижте моето скинче, аз съм слаймче. И аз бях с вами. Сладурче! И съм... Добре. Другия ми епизод че е как да си изготвим ястие в Майнкрафт. Ти сериозно? Да. Дори аз не знам, и мен ми изненада. Скоро научих една рецепта, но ще ви я покажа в следващия епизод. Че? Ама съм наполовин таксите. И суперите ти работи има. Защо? Ами... Аз отивам на хъб. Малка пръчка ли? Аз отивам на хъб, защото... Чакай, мен сега ще ме убият. Не, убиха. Айде, идвай на хъб и този път аз избирам. Значи сега сме на FIFA Diamond Match. О, скука. Ти си скука я. Goodbye. Goodbye. Сега, проджъмпа. Проджъмпа. Господин Проджъмпа. Ама ти се килна, после. Какво искаш ти? Айде си долу. Нема. Мен ме е кефче тука. Ма се килна. Аз съм Проджъмпъра БГ. Не е вярно. Да, аз съм. Не е вярно. Той вика така, не е вярно. Да прескочи два блока. Говориш за себе си. Това скочих два. Да. Не ми говори. Така си е. Сега ще килна. Сега ще Ти видим. не знаеш как. Ако останеш там, ще видиш. Ако не паднеш. Ами, надявам се да не ме буташ. Не мога да се. Дали? Айде стигаме! Защо не паднах в това? Бегай. Аз съм по-силен от тебе, защото ти си с броня. Ох, кой ме стреля? Да, ама аз съм без броня обаче. Ето проджъмпа е. Къде съм бе? Проджъмп съм. И не мога никога ме спре това лесно. Аз съм Проджъмпъра, бе. Да бе, виж аз къде съм, ти къде си. Проджъмпъра. Внимание, Проджъмпъра идва. Да, Не ми трябва, аз умрях и без това. аз съм на кулата. Да бе, той Проджъмпър. На кулата? Аха. Ами добре, зрители, стана 8 минути клипа. Знаете, много място взима. Да бе. Пък и на мен ми се такова много бавно, така че Да бе. абонирайте се, дайте по един лайк, 2, 3, 100. 20 000 милиарди. Да, и... В Лас Вегас, ако имаме милиарди. Да, но няма да ходим в Лас Вегас. Няма да ходим в Лас Вегас, първо. И това беше от този епизод. Кажи чао на зрителите. Goodbye, Людмила Бебе. Знаете, това е Дянко Ванката. Дянко Ванката. Кажи чао, Дянко Ванката, бе. Добре, довиждане от мен Gameplay TV. Казвам от той ми... И... Довиждане, казвам от името на Дянко Ванката. Довиждане.